Здравейте, приятели! Аз съм Божидар Богданов и днес ни очаква много интересно ревю по две причини. Първо, тук имаме микрофон, което само по себе си е малко по-нестандартен продукт. И втората причина е, че някой от вас ще може да го спечели. Така че не пропускайте следващите минути, ще е много интересно.